Цял ден ревеме. Вършим си с. Лъже. Холивудското лице го прави. Шошо, ти си нашия дядо Коледа, който липсваше днес. И днес. Дядо Коледа, Айде, си нали тръгна. си актриса? Случи се през А работиш в момента без тритмент, без Сценарий, без реплики, без дуплики. но така се започва богата кариера. Снимай. Шошо, не знам какво да ти кажа, но Ще имаш официална... да. Нека да е тайна. Обърни сега, снимай. Здрасти, Шошо! Кой е за Не бях подготвена. Бях подготвена, аз бях оператора. Теди наказа. Теди, До нови срещи, Шошо. кажете му кога е нова Слава, среща. слава. Иван не каза нищо. А Иван къде е? Слав ще ме замести С с какво? някоя нова история. Видим на кой е цел парите или се Да, опитал. и не го бил пръстен. Нещо за китайските шарани, някакви неща ще излезат пак. И следващата среща е... Във вторник на покрива на Народния театър. Кой вторник беше? 20? Не, на Не, 17. следващия 17. На 17, другия вторник в 8 часа долу ще чакаме. Не на покрива, за да ни вкараш вътре да се напием. До скоро. Чао, чао. Айде. Ама това е сериозно за пиенето. Това е страницата сериозно. Ама той